Ahora
Ясно!
لينا. توفيقوا لمين؟ Mani za tebe, Mani za tebe, Mani! Zidane treba ne pak za tebe. Eto go, Mani, Mani! Bravo, Žorka! Давай барс, давай барс. Thank you.
Perfecti, Manuš, perfecti. Perfect.
Кико сад. Втория, в който пресира Кико, не знае дали си този човек или другия. Ти си мислиш за тях, избери си. Добре, Марио. Thank you.
Колко резултати има? 5 или 4? 4. Добре! Дай, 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 тръгни, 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 тръгни! Виж, виж, върни! Върни малко по-близо до хората! Банка в него! Браво, Жоре! Аре, няма никой от преца! Дай, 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 трима, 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 трима! Браво! Субтитры сделал DimaTorzok.
Чета! 4 на 2! Не е толкова зле, айде! Браво, Кико! Zorre! Mi tacca! Vai Savri! Vai, lei! Maru, tazzo, mi tacca, vesci, bravo! Vai! Do teu evangelho.
Thank you.
Те даваха бурдата на игра. Обаче не може да целят двама класа. Много са целят, да, по принцип, да. Не може да целят да идва заедно, но къде е много игре. Още, че мисля да е за това нещо. Сухал! Не това не са хубава игра. Удар! Айде, ману! Браво!